красиво място за пикник. Край път на Чишма, за Медени поляни. Медени поляни на северо-запад. Личи, че е ново изградено. И деренцето. Иде река. Обикаля и минава под един мост. А е там една по-стара чешма, правена някога. Беседка на завой за Медени поляни и беседката е на мусата. Поне така е отбелязана в Google Maps. Е, това е пътя за джипа. Е, в тази посока. И минава едно деренце с две чешмички. Беседка на мусата. Така наречена. Красиво място за пикник, да хапти, да отдъхти човек на свеж въздух. На порции, на порции блика. Толкова много вода има тук.
Thank you.